Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм българ! Бягай! Ох, май се отървахме. Браво, нашите спасители! Вие спасихте нашето село от злия звяр Бобо. Ай, стига бе. Моля ви, придружете на до селцето да ви дадем в знак на благодарност най-ценния си артефакт. Тук е най-ценното ни имане. Писал я някой си Толкин. Книгата описва цялата легенда за омагьосания пръстен до най-малката подробност. Много интересно. Много отдавна, преди 1 година, боляринът на Велико Търново решил да омъжи дъщеря си. Дъще, реших да те омъжа. О, тате! Но когато царят обявил, че се търси мъж за нея, не останали много желаещи. Принцесата била съкрушена. Тогава боляринът за помощ помолил великия магьосник Велико. Той създал пръстен по-могъщ от този на Фродо. С този пръстен принцеса Михаела можела да се избере който си поиска мъж от Велико Търново за свой съпруг. Нужно било само да го сложи на пръста му и то щял да се влюби в нея. За нещастие обаче тя искала да го даде на местния тарикат Робин Худ. По време избудат очите ми и да продадат майка ми. И така и станало. Очите му били избодени, а майка му била продадена. Но Робин Худ успял да се измъкне. Без очи, но не и с празни ръце. My precious. Минали месеци. Кралят бил бесен, а Робин Худ жаден за мъст. Тогава дошъл ред на най-великата битка, виждана някога на Средната земя. И някак си в суматохата това, което никога не се споменава, било загубено завинаги. И всичко щеше да бъде наред, ако по-рано великият магьосник Велико не бе казал самоуверено: ако нещо се обърка, да се вкаменя като трол. За нещастие проклятието го застигнало в неподходящ момент. А така вкаменен, нямало как да създаде нов пръстен за принцесата. Тогава боляринът повикал най-добрите ученици на Велико, а именно добрият магьосник Магьосничко и Айзък, злият магьосник. И им казал, че който превърне пръстенът, ще стане най-великият магьосник на Търново. И те тръгнали да го издирват с надеждата да заемат мястото на своя учител. Но това, което не знаеха е, че ако върнат пръстена и всичко си дойде на мястото, проклятието върху великия магьосник Велико щяло да се развали. Край. Вау! Къде ли е този пръстен? Живи и здрави да сте, до година пак елате, ще направим много агни, пира ще пиме, ракия има, всичко, което кажете, той ще направи. Мале, много далечето и Велико Търново, дано да не срещна някой по пътя. Ще ма помислят за магарето на Шрек и ще стане тя една... Я, магари, ще го яза до Велико Търново. О, не, ти ли бе? Бре, говориш до магари. Не ми се прави, чухта. Ти да не си магарите на Шрек, бе. Почна са. Както е, яхната е отива в Търново.
Като се замисля, получи се добре. Тъй ще държа изкъсо моят най-голям враг, без той да подозира ни най-малко за мен. Българе, мислиш ли си нещо? Значи занасяме пръстена и ставаме герои. Абсолютно! Ти как мислиш? Дали принцесата ще ни се зарадва? Абсолютно! Сега остава само да намерим някой, който знае пътя до Велико Търново. Пътя до Търново, а? Разбира се, че ще ми го покажа. Имам обаче едно условие. Да ми помогнете в борбата срещу болярина. Ще му обещаем, пък после ще се отметнем. Абсолютно! Ще ти помогнем. Добре, да ви запозная с бандата ми. Това е брат Пит, а това е Литъл Джон. Тайна телеграма за брат Пит от болярина. Ма ти ли си предателя, бе? Литъл Джон, дай да го набием. Къде избяга, бе? Бързо да го хванем. Извинявай, ще ни заведеш ли до Велико Търново? Май го изгубихме. Кой си ти, бе? Да не си ти тая шпиони? Да, аз съм Том Круз от мисията невъзможна. Май тъпе се! Аз съм си! Заради те, Литъл Джон, дай живота си. Сега трябва да заместиш мястото. Айде, отиваме към Велико Търново. Дами и господа, представям ви Велико Търново. Охрана, тези двамата странници искат да ги заведем при болярина. Бяха заедно с бандата на Робин Худ. Добре, момчета, следвайте ни. Къде ни водите? Рутинна процедура. Първо ви песим, после ви разпитваме. Тук някъде трябва да е онзи момък, дет му дадох пръстена. Тук трябва да е онзи рицар, дет ми взе пръстена. Бързо си сложиме и тези чували. Що е? Те не разпознаят ли? Не, така е по-кинаджийско. Дами и господа, пригответе се да видите екзекуцията на тези двама грешници от бандата на Робин Худ. Я, това са моите хора. О, момъка! Рицаря! Тате, кой е красив момък, дето ще го бесят? Последно желание? Всъщност да. Искам да дам нещо на принцесата. Пръстен! О, не, трябва бързо да ги спася. Робин! Спасяй се от бандата на Робин Худ! Робин Худ, този път няма да се измъкнеш лесно. Никой не може да спре. Просто нападна някъде тук. Магиосници! Да залегни да не те открият бандитите на Робин Худ. Ето го пръстена. Ето го! Момчета, този пръстен е мой. Принцесо, Странни момко. и в най-смелите си мечти не си представях, че сте толкова красива. Няма да се дам толкова лесно. Дъще, бързо да се скрием в замъка. Но, тате, аз се влюбих в Аспарух. Елате с мен. Попе, венчай ги те с двамата. То се много просто. Скъпи влюбени, взимате ли се за мъж и жена? Да. Да. Пръстена.
Магаре, колко си красив. Чуйте всички, дъщеря ми се омъжи. Това е най-щастливият ден в този епизод. Робин, приятел, вече не ти се сърдя, защото всички приятели на зетя са и мои приятели. От сега нататък всички сме приятели. Добре. Айде, идвайте в двореца да отпразнуваме този славен ден. Радвам се, когато всичко свърши добре. И да не забравяме, и живели щастливо до края на дните си.